Белото. Да, То, що супер. черно То ми... па днеска, виж какво хубаво време, какъв сняг, какви студове. Ние тук хем бърци го Как в планината. стъркаля. То черно и никой не го искаше и си остава при мен. Как стъркаля Судорче. Да бе, виж какво е черно такова. Точно. В тъмното въобще не мога да го видя. Чай само да не ме нападнеш, ще мен котките. Не. Не нападна. Котките са единствените животни, които не подлежат на дресура, знаете ли? Да. Те са супер своенравни и това... Те смятат, че са ти господарят. Ти си им слугат. Ти си им длъжен. Ще видите длъжни. Като такова... Ти е студена така, нали, на тебе? Не. То, виж какво е Как стъркаля, много сладичко. Разходихме сега с този магазин срещу общината. Преди време поддържаха много готини маски, си купувах за коса, и защото никъде по ги няма. Ма гледам, че и тук са ги спрели, сигурно по складовете са ги свели, са били и си. Такива на ампули. Да, то ти не знаеш. Аз си купих, намерих си от един сайт, ама викам, айде сега, ако има тук, нали, преди като идвах, редовно си купувах. По 3-4 си купувах, защото... Ти що не купиха? Защото не ти казах, че си поръчах. Викам, айде, ако имаш, ще си взема, нали? Чакоте.